Да. И качва! Качва! Силен е този ветър. Не, той е опитен. Майсторе ще се оправи, но това въобще мен не ме устрои. Виж как ще рейне. Лудница! Гледай какво става, бе! Ево се е концентрирал, сега се е спекал. Нема викане тук, ебаня. Качва го. Човек бе, много вее като сутиен, бе. Какво, клати и така и... Не понеделката нещо. Я гледай. Ще бъде. Ще го бъде. То мога да си пофрачи днеска. Гледай какво качи. Той качи едни 50 метра 100 нагоре. Ненормална работа! Сега ще ти кажем. Я виждай. Дръж камерата. Дръж е така към него. Към него я не видим нищо тук. Не, оно нищо се не види на екранчето. Трябва да така просто да насочиш. Добре. Това вече мога да държи. Какво видиш, он се стои... Ето виждаш. Гледай, гледай къде отиде. Без 10 си стартирал! Али... Батка! Но из парапланера, ако изфрачим, ще бъде същото нагоре. Същото ще бъде из парапланера. Да. Ти го носи странично. Много свали, бе. Видя ли колко загуба на височина му направи? Майко мила. Докъде има ветър, те тук така могат го прави колко сака. Ами, леко става.
Ей, Георги, дръж това здраво, че му е помагата и железо. Ах, ти скоростта е бави, човек. Тук има едно место, къде много го качи. Те сега ще... имам чувство, че ще дръпне нагоре. Да, те тук винаги го подпира нещо нагоре. Тази камера, бе, филмов герой, гледай къде фрачиш. Може се настройва камерата. Така. Сигурно и такова се прави мъжествени физиономии. Но се не мога видео по това. Нали разбираш, такова като... Това железо, Мария, тази камера. Да. Не, те тук. Тук го има, като дойде, тук. Да. Секс! Това път няма ебане. Секс! Не, мен ми е кеф, кога го снимам така отдолу, като мине на диназа. Изправи го, не дай да го издуваш нагоре такъв. Те тук видя ли как го дигна? Така носа нагоре. Ама то, ако прекали, нали знаеш какво може да стане? Искаш да кажеш, че това не може да се срине назад. Но при този ветър направо, бе, една крачка и си горе.
С парапланера по-лесно. Да се върнеш и я кацнеш, що ще го спреш и ще стъпнеш. Абе, не всеки път. А от тия камъня, кога се зажулиш. Не, това моя до щецко да се а представиш ли това моторен? Къде има бензин се си? Не, он сега гази. Или само вика това пук. Може ли те става ръката така лекичко да го задържиш? Браво, Георги. Но дува ветър, бе, човек, не вижда, че е силен, бе. Абе, виж, она няма птицата. Но птицата стои на едно место и правите така. Не мога, баш заедно. Трябва да слезне на нивото на язовира. Аз нямам такива операторски качества като тебе, ти си майстор. Виж как ти измисляш такова кадри. Дали шофьор гола. Загуби височина ли? Не, той ако се върне, пак ще набере. Тук има още склон, има ветър. Ми се види, че не мисли да каца, а бега много натам. Подмина. Не, бе, как ще е подминал, бе? Не, в никакъв случай. Знаеш колко много има да връчи, докъде стигне за кацане? Подмина, бе, човек, това не мисли да каца, бе, къде отиде, бе? Откъде според тебе ще го прибираме? Не знам. Сега гледай. Той може да си иде до лом. Това студено буче къде ти виках... Ягодник. Така. Не, бе, той сега е тук над Белотинци, бе. Не, верно. Молен ти се, дай. Я го загубих, вече го не видим. Ти това, че го не виждаш, не значи, че... Сега се обърна. Няма смисъл да снимам повече.